Добър ден на зрителите, потребителите на сайта LifeNews.bg. Отново продължаваме нашата рубрика с иновативната българска платформа bspace.bg. Разказахме в поредица от наши предавания какви услуги се предлагат: онлайн асистенти, бизнес, консултантски услуги, съдействие при определени жалби към институциите и въобще доста неща, които са в помощ не само на обикновения човек, но и на бизнеса, на малки и среден бизнес. Изключително добри възможности могат да се вземат оттам, да се използват bspace.bg. Казвам добре дошъл в студиото на Life News на архитект Мартин Терзиев за поредното издание на нашата съвместна инициатива. Добър ден на всички потребители и зрители на Life News. Изключително съм щастлив да работим заедно с тази медийна група в една такава доста благородна инициатива и се надяваме и вярваме, а сме и сигурни, че ще постигнем много добри резултати и ще бъдем в полза на обществото. И сега днес направо, както се казва, да хващаме бика за рогата. Новината, която искаме да съобщим днес на всички наши потребители и читатели, на всички обикновени българи, bspace.bg и lifenews.bg започваме съвместна инициатива. Значи ние се ангажираме с това да помагаме на хората, които имат определени жалби, определени казуси от ежедневието към да кажем енергоразпределителни дружества, топлофикация, комуникационни услуги и така нататък, Софийска вода, разбира се, въобще към тези, които са винаги злободневни. Всеки един от нас плаща сметки, обикновено се оплакваме, че те са надписани, че са повече от това, което сме потребили, въобще нещо съвсем нормално за българската действителност. Значи ние ще обявим мейлите, на които вие може да подавате вашите жалби, вашите казуси, да обясните за какво става дума, да потърсите нашата помощ. След това bspace.bg, след регистрация, разбира се, в този сайт ще ви насочат към специалисти, адвокати и други, които да се вземат с вашия казус. Всяка седмица тук наживо в студиото на Life News партньорите на bspace.bg наживо ще разясняват казусите, ще се опитаме да помагаме на хората в нелеката им битка с монополите, така ако можем да обявим. Ще помоля нашият експерт Йорданин Цветанов да покажем и първият мейл за контакт. Office LifeMedia.bg. Изчакваме няколко секунди да си запишете този адрес, да малко по-хубава така картина да сложиш. Да, така е. Office@lifemedia.bg. Ако сте готови, минаваме на следващия контакт. Той вече е в сайта на bspace.bg. Пак е Office, за да ви е по-лесно да не се затруднявате. Пак е Office, bspace.bg. Влизайки на този сайт, може да видите и всички условия, как да се регистрирате в този сайт. Още веднъж чакаме вашите конкретни жалби и казуси, с които сте се сблъскали във вашето ежедневие. Ние съвместно с bspace.bg ще се опитаме да ви помогнем. Те са своите специалисти, които знаят каква е процедурата по тези жалби. Говорихме за това нещо в миналите предавания. Ние с това да дадем, както се казва, медийно отразяване, да помогнем до повече народ да стигне, защото ние сме сигурни, че обикновени българи почти всеки ден се сблъсква с подобни казуси. Разбира се, ние можем да бъдем полезни с разрешаването на определен казус, да помогнем на стотици хиляди други хора, които имат аналогичен проблем, но всичко това сме изключително амбицирани да го направим в бъдеще. Нека още веднъж покажем мейлите, на които очакваме вашите конкретни казуси. Office b-space.bg е единия и Office lifemedia.bg. Очакваме вашите казуси и сега нека отново се върнем към господин Терзиев. Освен всичко друго, имаме и една приятна изненада за нашите така бъдещи потребители. Какво могат те да получат, ако изпратят своя казус или съответната жалба на нашия адрес? Да, bspace съвместно с Life News организира и една игра. В края на всеки един месец потребителите и читателите на Life News, регистрирайки се в сайта на btrentspace.bg, което е абсолютно безплатно, на края на всеки един месец ще има томбола
И един от тези потребители ще спечели награда, организирана, пак казвам, съвместно от BSpace и LifeNews, като наградата ще е различна. За първия месец наградата ще бъде виртуален личен асистент, абонаментен план на стойност от 100 лева. Това е. Да ни кажете само, отново да напомним на нашите потребители, читатели, какво включва тази услуга виртуален асистент, за да знаят наистина за какво се борят като награда. И само да повторим още веднъж, условието е да се регистрирате в сайта на BSpace.bg. Да, точно така. Значи, абонаментният план включва абсолютно всички ангажименти, които са присъщи на един секретар, т.е. изготвяне на официална документация. Секретарка, по-добре да го кажем, защото обикновено са жени. Секретарка, да. Секретарка, т.е. изготвяне на официална документация, имейлинг, организиране на срещи, всичко това. Пакета включва до 10 такива индивидуални поръчки на месечна база. Това е, може би разбрахте, имате шанс да играете за тази награда. Веднага бързам да анонсирам, че първата среща с специалист на BSpace ще бъде тук в LifeNews.bg, наживо в понеделник. Каква дата се пада? 28 април. Да, 28 април. Нашата сътрудничка Мина Йовчева ще ни покаже дали точно за този ден става дума. Вие сте виждали на екрана. Точно така, благодаря, Мина. На 28 април в 14 часа на живо тук ще бъде един от топ специалистите, консултанти и партньори на BSpace с вече наистина конкретен казус, ценни съвети как да се справиме. Ще бъде интересно. Пишете на нашите мейлове, на ни жалете, както се казва. Ние ще се опитаме да откликнем на всеки един от вас и съответно в ефир да представим най-интересните, най-така често срещани случаи, за да може да бъдем полезни на нашите читатели. Гледайте ни отново понеделник в 14 часа lifenews.bg.